част Къде е там? на нашия клип. Брат, моля ми го прибереш. Той ми взе радиците. Аз се заплякох. Аз да държа телефона, да ти показвам. Може ли ти да ми държиш раницата, Боби, моля те? Не, аз мога си да го държа. Боби, моля те. Караме човек, няма къде да идеш. Имаш, не държи се. Ти ще не си толкова запаси, аз ще падна, ще ти чупа главата. Да. Старата ни песен, майка ти дедам, копа на близко. Няма сподебиш. Защото майка ти... Бате, тук не е дълбоко, чак толкова сколкото е дълбоко. Тук много камъни. Водопад, тук е нещо. Старата ни песен, пак. Абе, ние от тук ли дойдохме, бе? Да. Не е там. Отиваме към моста. Да, към